бе, хаверя сме комари. Костана, бе! Ще ти хвана цаката. Мале. Че и ти си като всички. Цак, нанай. Ще ти хвана цаката. Айде стока! За всички випчета да сте живи и здрави! Каре, приятели, поздрави специално за всички, за целия лайф от випчетата, които са най-отгоре в лайфа, се подредили и да ги последваме! Ти като чуле са пари. Виждам как въртиш очи. Ла-ла-ла-лай, бейбе, ла-ла-ла-лай. За 20 годишните, айде, ла-лай, бейбе, ла-ла-ла-лай, I love you. Баста! Цак. Теди, Теди! Знам и женската ти тайна. Цак, нанай. Правиш ми се На потайна. Цак, нанай. ще ти хвана. Айде за Теодора, нека да бъде специално. И са ти краката. Ти да чуеш за пари. Виждам как въртиш очи. Ще ти хвана цаката. Дълги са ти краката. Ти да чуеш за пари. Виждам как въртиш очи. Ла-ла-ла-лай, бейбе, ла-ла-ла-лай, I love you. На-на-на-най, бейбе, на-на-на-най, I love you. Айде, майко! Баста! За най-готините! За уникалните! Тук ли сме? Айде, Теодора! Ще те покана и ще видиш кой ще правим на сбора! Се ти